И здравейте всички гледате, аз съм Hack Tutorials и днеска правя първи епизод от втори епизод всъщност, от инфо за моя сервер. Това пак някой напише. Седно. Така, първото нещо, да, вече няма как да си изтеглите крафтбуки, затова ме добавете в Skype и ще ви пратя самия крафтбуки. Да, така нататък. Така. Ето е папката ми, Minecraft сервер. Както виждате, тя си е доста големичка. Help, има всякакви старт. Значи това старт се прави доста трудно. Днес ще направя туториал как се прави това с старт. Така. Първо, трябва естествено да си отворите крафтбук и да си го изтеглите и всичко това ще ви се завие. По-важното е това старт. Това е най-важната част. И как ще го направите това нещо. Значи, ще паузирам клипа, за да направя текст документ. И да, сега ще върна. Така, върнах се и сега първото нещо, което трябва да направите е да си направите нова папка и да я кръстите както си пожелаете. Аз в момента няма да правя на нов сервер, така че отваряте си тази папка и само за малко ще ме извините, ще паузирам за малко, защото някой пак пише. И така, здравейте отново. Първо нещо, което трябва да направите е да създадете нов текстов документ. И да го кръстите New Text Document, за нищо да не го правите. След това трябва да го цъкнете два пъти. И сега ще се върна с линка от това, което ще ви покажа, кода. Сега също. И така върна се. Да, това, което трябва да направите е първо да отидете в крафтбуките. Линк в описанието. Ето тук пак няма да пише. Това нещо тук трябва да го копирате. Копия. И сега, сега се връщам, че пак не го напише много на тест. И разрите отново. И сигурно пак ще го пиша след малко и пак трябва да спа. Да, ето. Но няма да обръщам внимание. Трябва да си отворите текстовия документ и да поставите това, което ще е в описанието. Това тук трябва да го промените на файл задължително, ако не сте в купен на Minecraft и не искате хората да влизат само ако са с купен на Minecraft. След това нещо трябва да цъкнете Save. Да цъкнете Save вас трябва да цъкнете. И тук трябва да го промените на All Files и това нещо да го промените на Start или на run.bat. Според мен не Start. И в тази папка да се сейвнете. Обаче аз няма да го направя, защото или иначе аз вече си имам сервера. И да, благодаря, че гледахте. Съжалявам, много съжалявам, чакай. Ще продължим пак. Да. И здравейте много. Отново, да, сега. Така, отиваме си в папката. Сега малко ще я разширя. Искам поне малко да виждате. Да. Още малко защото. Да. И както виждате, това тук е тук. Чакай само малко да... Не, също не мога. Добре, ето това крафтбук и това нещо е невъзможно да го скрите в сегашно време, но преди го имаше. За жалост вече го няма. Да. Какви плагини имам? Аз казах в миналия епизод, но ето ги. Плагин Metric, Essentials и Rotate. Те са много важни. И последния важен е това, Group Manager. И много други плагини ще има, ще сложим в описанието, където да ги намерите. И да, видяхте как се прави това старт. Ако не ви става, с някой не ви става, ако някой може да пита, ще ви обясня, защото е много дълго. Това трябва да ходите в системите, да бърникате навсякъде. Да, благодаря, че гледахте. Всъщност, да, благодаря. Така, вижте само да ви покажа колко краш репортове имам в сервера. Толкова пъти се опитвах да го направя, най-накрая успех. Това нещо Smooth Terror, моделите... Кое ти е, бе? Махам го това, всичките ще ги стоя. Айде. Сериозно бе. Това е едно нещо също да ви кажа. Се слуша. Да, но за повечето юзери на Windows 8 и така, аз поне съм на Windows 8, но не мога да заснема този бакграунд. Ето сега ще ви го покажа. Всъщност не мога.
Но да, трябва, като изтрите нещо, трябва да отидете в Райса Албина и наново да го изтрите, защото нищо няма да се получи изтрито. И да, ето пак изтри. Понеже утре сме на училище, днеска, оле, сериозно. Що не мога да изтрия това? Седно, не? Я, изтрия съм го, просто така ми е лево. Изглежда. Да, благодаря. Да. Утре съм на училище и няма да правим епизоди цяла седмица. Само събота и неделя. Това е жалко, много гадно, но имам недокачени клипове, които през седмицата мога да ги кача. Но не мога да снимам. За жал, защото дни вече нямаме хора, няма да направих всичките, имам само си. И нали, обаче ще имаме уроци и вече почваме там по-сериозни неща да учим и да. И ако не знаете това какво е, тези герои какви са, значи това е Аватар The Last Airbender, значи това ми е едно от любимите филмчета, които съм гледала като малък. То е много готино, обаче сега правят на Legend of Korra, но не знам, не съм ги гледала много. И все пак да, благодаря, че гледахте. Аз бях актор Ториос.